Здравейте, аз съм Даниел Колев и днес ще проведем тренировка по Absolute Power, като акцентирам върху крака и корем. За днешната тренировка се довърх на Нутренд, като преди тренировка изпих L-карнитин, а след тренировка ще спя едно БЦА за по-добро възстановяване. За днешната тренировка ще се нужди една постелка, степер и гирички, които може да закупите от pulsegymshop.bg. Като за начало, тренировката ще бъде малко по-интензивна, като ще комбинирам няколко упражнения, за да може за максимално кратко време да изтредваме повече упражнения. Като за начало ще започна с по-леки упражнения, за да може да вкараме кръв в долната част, т.е. краката, и след това започваме с малко по-тежките упражнения. Като в началото ще започнем с експлозивни подскоци, като клякаме и поскачаме. Така. Когато клякаме, коленете отиват навън и скачаме. Така, правим 15 повторения. 3 серии. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Това ще го комбинираме с напади от място, като подскачаме. Правим 20 повторения. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега почиваме малко и отново повтаряме първото и второто упражнение. Като почивките са около 30-40 секунди. Който не може да подскача на нападите, може просто от място. Прави един крак, след това другия. И така постъпва назад. Почиваме още малко. 3, 2, 1, започваме отново. 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Сега напади от място. Спускоц. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така почиваме 3-4 секунди и последна сега. Трябва вече да усеща доста добро напомпване. Като трябва да се пълни с кръв. Може леко да разтягате. Така още 10 секунди почиваме и почваме. Три, две, едно. Започваме. Едно, две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Сега напади от място. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Сега почиваме 30 секунди и започваме с степера. Като ако нямате степер, мога да замести с дивана или ако имате по-ниска масичка.
че още малко. Така, качваме един крак и другия хубаво напред, тялото изправено и клякаме. Както казвам, може да използвате дивана. Правим така 15 повторения, 4 сеги. Едно, две, три, четири, пет. Сега с другия крак, без почивка. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Едно, две, три, 4, 5. Държи тялото постоянно изправено. И клякте бавно надолу. Бавно и контролирано. Вече трябва да се включите доста добро напомпване. Може леко да размачкате. Пойте назад. Още 10 секунди почивка. И започваме отново с десния крак. Едно, две, три, четири, пет, шест, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Сега с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Така. Сега чрез секунди почивка. Може да пиете вода между сегите. Даже е препоръчително. Много леко размачкваме. Така още 10 серии. Три, две, едно, започваме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Едно, две, три, четири, пет. Така, сега с другия крак. Отново. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Едно, две, три, четири, пет. Така, леко раздвижваме. Много изпълваме краката назад. Фу.
и правим последна серия. Още да склоним почивка. Така. 3, 2, 1. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Сега последно с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, давайте 3, 4, 5. Последно. Сега почуваме малко повече. Така, изпълваме краката назад. Държим така. Сега другия. Държим така и сега леко размачкваме. Обдет скони почивка. И взимаме гирчките. Моите са 5 кг. Който има 5, който няма 3, 4. И държим ръцете отпуснати до тялото и пристъпваме назад и настрани с един крак с другия. Редуваме ги, като правим 20 повторения. 4, 5, 6, 7, 8, държим тялото справено, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Оставям гирчките и на степера, който няма степер, може просто да стъпва назад, една страни и клек. Едната страна, на другата страна. Който има степер, качва се отгоре, кляка от едната страна, мести другата страна и отново. Така 20 повторения. 7, 8, 9, 10. 11, продължавайте, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сега почуваме чрез 50 секунди. Пием малко вода. Но е важно да се хидратираме по време на тренировка, за да може да чувстваме това напомпване и съответно да имаме повече сила. Така, още 15 секунди. Размачкваме краката.
3, 2, 1. Започваме. Вземем гръчките отново 20 повторения. Назад, настрани. 4, 5, 6. Държим тялото справено. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оставяме гръчките и почваме с степен от една страна, друга страна. Местим по-интензивно, по-бързо. Като клякаме додолу. Отново по тази, който няма степер, може да вземе гръчките и с тях стъпва настрани, наляво, надясно. Така отново 20. Правим така още две серии и след това започваме. Правим упражнение за дупе и задно бедро. Така почуваме още 3 секунди. Като ни сядаме, краката ни трябва да се отпускат. Сега ги раздвижваме. Още малко. Три, две, едно. Започваме. Назад настрани, тялото е изправено. Пет, шест, седем, осем, девет, десет, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10. Така, продължаваме с гръчките, които няма степер. Близо тялото. И постъпваме настрани. Надясно. Наляво. Сега оставаме и почиваме. Пием малко вода.
Спам краката назад. Леко размачкваме. Дезко ни почивка. И започваме. Оп, с гирачките. Хубаво назад, надолу. И тялото изправено. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Сега вдигаме гръчките горе. И започваме постъпно настрани. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Оставим гирачки за малко. Чрез 50 секунди и започваме на степера хип тръст. Даже ако го правите на дивана, още по-добре, ще по високо. Така, 10 секунди. И започваме. Облягате се на степера или на дивана, слагате чрезта на таза и избутате максимално нагоре. Стоите на пети. Така правим 15. Като последните 4 повторения задържаме горе. Се държим горе. Пускаме бавно, отново. Бавно. 15. И пускаме. Поставяме гирачките. Се обръщаме наобратно. Слагаме постелката тук. И един ръка го качваме на степера. Другият спънат нагоре. И вдигаме нагоре таза. Така, 12. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сега с другия крак. Тук го изправяме нагоре. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сега почуваме. Това ще направим 4 серии. Секунди. Събираме краката, спрям напред. Разтягам леко. Като пожинираме. Още 5 секунди. Вземи гъчките, подготвям се. И започваме отново. 15 повторения, последните 3. Задържаме горе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Задържаме. Пускаме. Отново задържаме. 3, 2, 1. Пускаме. 15. Задържаме. 3, 2, 1. Пускаме. Оп. Поставим гъчките настрани. Се обръщаме. И един грак скънат, другия спадат нагоре. И избутам таза нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Така. Сега другия крак. Спаваме другия горе. И започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Така, сега почуваме. Правим една разходка. Правим още 2 сега от това. Още 15 секунди. Така, вземаме гръчките. Три, две, едно. И започваме. Така. Скачане на пътя, избутам нагоре. Максимално. Три, четири,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, държим горе, контракция, 3, 2, 1, опускаме, отново държим, отпускаме, тигаме, държим, 3, 2, 1, опускаме, последно, държим, 3, 2, 1, опускаме. Почваме. Един крак горе. Други спорът. Така. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайс. 12. Така, сменям краката. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Така, ставам още на серия и започваме разтягане и колен. Не оставайте легнали, станете, разходете се малко. Още 15 секунди. Почивка. Така, подготвям се. Правим последна серия. Започваме корема. Така. Гърба на степера и разкачане на пече. Сбутам нагоре. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 държим. Пускаме. 14 държим. Пускаме. 15. 3, 2, 1, пускаме. Така, обръщам се. И започваме. Какъв изпълнят хубаво нагоре. И вдигаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Така, сега другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Това беше. Правим предно бедро, задно бедро, дупе. Сега почиваме малко и започваме корем.
За корема ще ми нужда само постелка и гирачките. Почивам още малко. И започваме. Първото упражнение ще бъде: лягам на земята, ръцете под дупето, държаме краката нагоре, долу разтваряме. Така правим 15. Седем. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Сега ножица. 20. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сега странична. 10 секунди. 1. Сега вдигаме краката горе, правим крънчове. Едно, като издишаме горе. 2. 3. 15 повторения. 15. Сега се обръщам на една страна. Обръщам се на една страна и сгъваме. 1, 15, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сега на този страна отново 15. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сега ръцете назад и сгъваме. 1, 2, 3, 15. Повторение правим. 12, 13, 14, 15. И сега почиваме 15 секунди. И взимаме едната гиричка, краката във въздуха и започваме да въртим на едната страна до ръста. Туистове. Правим 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трябваме го. И сгъваме краката към тялото и започваме избутване. Като избутваме, издишаме максимално, за да може да има максимална концентрация. Така, избутваме и издишаме.
за да може да постигнем максимална контракция на коремните мускули. Много 15. Ще не задържим голе. Ако сме издишали. Отново 15, издишваме. И пускаме. Така. Много започваме с долната част. Краката нагоре. И разтваряме. Две. Много правим 15. Ако стигаме краката нагоре, издишваме. Така правим още едно последно упражнение, което ще бъде вдигаме краката горе, много крънчо, 15, 2. Това беше за корема. Сега ще направим стягане. На земята. Така, сядаме. Хващаме един крак и го спъваме нагоре. Максимално нагоре и лягаме. Държим така. След това разбиваме назад и лягаме напред към другия крак. След това лягаме назад. Този крак става отгънат. И сега също с другия крак хващаме, спираме нагоре. Сгъваме го назад. Лягаме към другия. Това лягаме назад. Справяме се. Сгъваме един, а другия спъват напред. И лягаме. Се навеждаме напред. Това другия. След това двата спомнят се напред, навеждам се напред. Ставаме един напред, другия назад и извъртаме тялото. Оп.
Караме ръката отдолу. Изпълваме. Леко пожинираме. Това местим другия крак напред. Много извъртаме тялото. Прокарвам ръката отдолу. Под крака. Се навеждаме напред. Сега се разкачваме максимално. Който може спагат, който не може, колкото може. Ръцете отпред. Държим така. Сега леко разкачвам краката. Оп. Се навеждам към един крак. Към другия. След това по средата. Пожинираме. Събираме краката и се навеждаме напред максимално. Сега кръста настрани. На друга страна. Назад. И това беше за днес. Надявам се да ви е харесало. Сега след тренировка ще изпия едно BCA на Nutrend и за по-добро възстановяване. И до следващия път. Продължавайте да гледате нашите онлайн тренировки. И благодаря.